Забелезали ли сте как високи витори индикатор ви денешно време тврди, че е задвижван од AI да виждаде тази етикетна всякде, но когато се вгледате понадълбоко, повечето од тях са просто обикновени инструменти с фенси имена. Така че ви това видео ще разглобя пет од тези така наречени AI индикатори ви TradingView, ще објасня как висечност работиат и ще ви покажа как да ги използвате правилно ви реално тргување без висичката шумотевица. Да започваме. Првиот е индикаторот AI Engulfing Candle. Тој по същество е смесица меѓу модела на погледчащата свещ и индекс на относителна сила или RSI. Идејата е проста, тој комбинира ценово действие с импулс. Ще получите бичи сигнал когато свещ затвори над одварјането на предишната свещ, докато RSI е ви или наскоро е били зона на препродаденост под нивото 30. Тогава ще видите малк зелен тригелник, којто се појавјава под свещите. Од друга страна, мечи сигнал се појавјава, когато свещ затвори под одварјането на предишната свещ и RSI е препродан над 70. Това отпечатва червен тригелник над свеща. Всичко се базира на 14. Периоден RSI е простосвечна математика, ништо фантастично или сврзано с AI. Системата следва фиксирани правила, така че еднакви виходове винаги ще дават еднакви исходи, но ви се пак работи добре като основна настројка. За да го направите поточен, можете да добавите 200. Периодна пилцјаща средна като филтр на тенденцијата. Сигурен сум, че всички знаете как да добавите 200 има към трговската графика. Това означава, че приемате зелените сигнали за купување само когато цената е над пилцјащата средна и приемате червените сигнали за продажба само когато е под неја. Поставете вашија стоп-лос и до целта на около 1,5 до 2 пати вашија риск. Ако също така получите пик на обема или RSI се премести отново извън препродаденост, прекупеност, това ви дава допълнително потвърждение. Сега да преминем към следващия индикатор. Следващият е нещо, което наистина използва машино обучение, AI Trend Navigator. Той е изграден около прост алгоритъм ке най-близки съседи или скратено КНН. Звучи сложно, но с прости думи. Тој просто сравнјава најскорошните ценови движења с подобни модели од миналото и се опитва да познае на каде може да тргне тенденцијата след това. Това не е истински искуствен интелект, тој не се учи или обучава с времето, но все пак е адаптивен модел. Дава ви две клучови линии, основната линија на класификатора ке нисредната линија КНН. Ще видите промени во цвета на вашата графика. Зелено за восходяща тенденција, червено за низходяща тенденција и оранжево за неутрални периоди. Доста лесен е за използване. Когато линијата стане зелена и цената е над средната линија на КНН класификатора, това е вашата настројка за купување. Когато стане червена и цената е под линијата на КНН класификатора, това е вашата настројка за продажба. Ако добавите RSI или MACD като инструмент за потврđenje, това филтрира добре слабите сигнали. Сега да преминем към следващия индикатор. Имате чувството, че всички около вас се възползват от изкуствения интелект, но нямате представа откъде да започнете. Не чакайте повече, започнете още днес. Нашият безплатен бот за търговия е лесен за използване, задвижване от изкуствен интелект и може да ви донесе до 1% печалба всеки ден. Към него вече са се присъединили над 50 000 членове. Кликнете върху връзката подолу сега, за да получите безплатен достъп. Това е вашият шанс да използвате силата на изкуствения интелект и да направите крачка към финансов подем. Името на следващия индикатор е AI Supertrend Clustering Oscillator. Името звучи лудо, но логиката е проста. Той комбинира индикатора Supertrend с алгоритъм за групирање, наречен K-Means. Това, което прави, е да изчислява няколко линии на Supertrend, използвайки различни множители на ATR, като от 1 до 5, след което ги групира заедно въз основа на подобие. Това групирање помага да се идентифицира когато множество сигнали на Supertrend са съгласни един с друг. На вашата графика ще видите осцилатор с цветен нюанс. Сините тонове означават бичи импулс. Червените тонове означават мечи импулс и колкото по-темно е цвета, толкова по-силен е сигналът. Изглежда впечатляващо и всъщност работи прилично за търговия при продължение на тенденцијата. Можете да го използвате така.
Когато осцилаторот е темносин, цената е над 100 EMA. Търсете сделки за купуване. Когато е темночервен, цената е под EMA. Търсете сделки за продажба. Изчакайте малко откат към структура или поддръжка с противление преди да влезете. След това поставете вашия стоп над или под скорошния свинг и насочете целта около 5 до 2 пъти вашия риск. Въпреки че този използва алгоритъм за групиране, той не е модел за дълбоко обучение, просто групира подобни токи от данни, така че мислете за него като за статистична версия на SuperTrend, а не като истински AI. Следващият ни е индикаторът AI Breakout. Този твърди, че открива пробойни, използвайки изкуствен интелект, но е чисто технически. Той измерва най-високия максимум и най-ниския минимум за определен период на лукбак, за да идентифицира потенциални нива на пробой, след което използва адаптивни пълзящи средни, за да потвърди посоката на пробоя, выключва също откриване на пивот високи и ниски за допълнително потвърждение, въпреки етикета AI. Всичко тук е базирано на правила. Никакви невронни мрези или адаптивно обучение. Но все пак е солиден инструмент за пробойни, ако се използва правилно. Можете да влизате в сделки за купуване, когато цената пробие спротивлението и остане над адаптивната пълзяща средна, и сделки за продажба, когато цената пробие поддръжката и остане под нея. Адаптивната ма работи като филтър, за да ви поддържа в търгуване в посока на тенденцията. Поставете вашия стоп-лос точно извън зоната на пробоя и насочете целта на около 5 или 2 пъти вашия риск. Това не е AI, но е ефективна система за пробойни за търговци, които предпочитат структурирани настройки. Сега да преминем към последния и окончателен индикатор, който ще обстим в това видео. Имаме Adaptive Money Flow Index with K-Means Clustering. Той се маркира като MFI, задвижван от AI, но отново всъщност е просто статистическа адаптация. Използва същото изчисление на MFI като стандартната версия, но автоматично регулира зоните на препродаденост и прекупеност, използвайки групиране вместо фиксирани нива. По същество, той анализира последните няколко стотин бара от данни и измества праговите нива въз основа на скорошната пазарна волатилност. Това е, което го прави адаптивен. Също така черта е тригълни маркери, зелени за бичи обрати, червени за мечи, показва плюс, нула или минус символи, за да покаже пазарното предчувствие. Можете да изградите силна търговска стратегия около него, използвайки филтри за тенденция. Например, за настройка за купуване, изчакайте цената да е над 200 EMA и индикаторът да премине от неутрален на плюс. Влезте, когато видите поява на зелен бичи триъгълник. За настройка за продажба, потърсете цена под 200 EMA и индикаторът да премине от неутрален на минус, след което приемате сигнала от червения триъгълник. Стоповете се поставят точно отвъд скорошния свинг и можете да излезете, когато предчувствието се върне към неутрално или когато се появи противоположен триъгълник. Това не е AI в истинския смисъл, но е много по-умна версия на традиционния MFI, която се адаптира с пазара, вместо да остава статична. И така, след като преминахме през всички тези така наречени AI индикатори, истината е, че повечето от тях не са истински изкуствен интелект. Те са умно кодирани традиционни инструменти с малки адаптивни или статистически елементи. Но това не означава, че са безполезни. Ако се използват правилно, всеки от тях може да ви даде чисти входове, по-добро време и повече контекст в вашите търговски операции. Само помнете, нито един индикатор не е магически. Истинското умение се крие в това как ги комбинирате с вашата собствена стратегия, ценово действие и управление на риска. Пишете в коментарите ви кой от тях всъщност бихте се доверили на вашата графика. Не забравяйте да се абонирате за моя канал и да харесате видеото за още подобни видеоклипове. Благодаря, че гледахте видеото до края. Ще се видим в следващото видео.